Уважаеми абсолвенти от медицинския факултет, сърдечно ви приветствам с добре дошли на тържествената церемония по връчването на вашите дипломи. Обръщам се най-напред към вас, защото днес е вашия ден, денят на выпуск 2012. Добър час и нека успехът ви съпътства навсякъде. Знаете, че няма по-велико чудо в живота и аз ви благодаря. Съвсем човешки желая на всички тези млади хора. Нека да ви водят знанията, любовта към професията и човечността. Нека да получавате признание и благодарност за труда си, когато помагате на човешкия живот, за да се появи, когато спасявате човешкия живот и когато сте до своите пациенти в края на живота на добър час. В името на Аполон Лечителя, в името на Хигия, в името на Панацея и в името на всички богове и богини, които вземам за свидетели, поемам върху себе си тази клетва. Ако изпълня тази клетва, без да я нарушавам, дано да живея дълго време, за да преуспея в изкуството. И да стана почут във веки веков. Като пазя тази клетва и не престъпя нищо от нея. Ако пък сторя обратното, нека ми сполети ранна смърт и вечна съдба. Заклевам се, че по силите на знанията си ще върша всичко, в което се кълна. Заклех се. Уважаеми госпожи и господа, от тук нататък следва поименното връчване на дипломите на завършилите студенти от медицинския факултет выпуск 2012. Доктор Борис Йорданов Тодоров. Следва доктор Яни Петров Барбаянев. Доктор Александра Теодорова. Доктор Ива Росова Чубарова.